Само две отпред. Как премина той за теб? Ами малко трудно. В първите два етапа се наложи да караме зад автомобил с номер 25, който е също заявен за европейския шампионат Oil Drive, мисля, че италиански екипаж. И буквално го настигахме на всяка отсечка на 2-3 километър. На първия етап не беше толкова голям проблем, тъй като етапа беше по-кратък, 6 км, но на втория етап трябваше 13-14 км да караме зад него и загубихме около минута и половина за двата етапа. След това на регрупинга разговаряхме с някои от представителите на организацията там и взеха решение да ни пуснат на късата отсечка на 2 минути зад него, а на дългата на 3. И нямахме второто преминаване проблеми. Постигна доста сериозни времена спрямо автомобилите с един двигателен мост. Ако не беше това изоставане, щеше да си първи. На какво отдаваш това, въпреки че от доста време не си карал на Макадам, близо 7 месеца? Ами, ние с всяко рали гледаме да подобряваме карането си. Наистина нямаме толкова голям опит на Макадам. Това е, може би, четвърто състезание, в което участваме. Ако броим и Испания, което беше смесено на асфалт и макадам. Но мисля, че нещата тук са още по-добре от в Испания, така че на това отдавам резултатите. Какво
Какво да му очакваме от теб? Утре предстоят едни от най-интересните етапи в Рали Турция, така атрактивния скок Халин. На какво ще заложиш? Каква е твоята цел? Ти сега водиш убедително в европейски шампионат Wheel Drive. Ами ще продължим със същото темпо. Ще подобряваме карането си с всеки изминал километър. Мисля, че резултатите ще стават по-добри и по-добри, като изчистваме повечето грешки. Надявам се също да подобрим резултатите си на етапите, които сме карали миналата година на световния шампионат, тъй като те в голяма степен съвпадат. Така че ще сравняваме и този резултат. Това са основните цели за утре и естествено да завършим състезанието.